и от мен. Че днес съм тук с вас. Знам, че за вас това е един много специален ден. Изпитите на децата ни винаги са наши голямо преживяване, за което се вълнуваме доста повече от тях. Аз ви благодаря от сърце, че сте тук с мен и с всички нас. И ще поговорим на тази така актуална за мен тема. Надявам се и за вашето тук, а именно екранното време. Последните години съм посветила своя опит и работа и професионално и лично развитие на темата за екраните. И няма да бъста думи, ще ви кажа направо, че говорим за екранна зависимост. Ще обясня кога има зависимост и кога няма. Но това, което искам да направя днес и да ви дам като добавена стойност е да погледнете на екраните като една примка, една уловка за децата ни, защото те са такава и това, което се случва в тях като биохимична и неврологична реакция, за съжаление, наистина не прави разлика с нито една друга зависимост. Аз съм терапевт, изследвам правната зависимост с апаратурни методи, биологичната обратна връзка дава информация за това как функционира тялото ни на ниво вегетативна нервна система, разбирате, пулс, дишане, кожна проводимост и температура. Това са несъзнаваните реакции, които говорят за нашите основни функционални системи, са базирани на тях, битка, бягство и замръзване. Съответно наблюдава процесите на функциониране на телата на деца и възрастни и това, което виждаме през последните години, наистина показва тенденция към заформянето на една сериозна зависимост. Другия метод с това изследване. Това явление е функционална енергия, където се вижда много ясно работата на мозъка, приоритизирането на работата на различни зони в мозъка по време на екранна дейност, по време на почивка. Затова ще си позволявам да говоря и малко терминологично, надявам се достатъчно разбираемо за вас. Отворена съм, разбира се, с всякакви въпроси, ще ни се да бъде дискусия. Правя подобни лекции много често в училища и детски градини. Високата трибуна все още не е моето най-комфортно място, вълнувам се, виждате. Но се надявам наистина да се получи една така приятна дискусия и лекция и да се тръгнах зарадение и благодарение от това, което ще ни споделя. Живеем определено в време, в което сме заобиколени от свръхмного стимули. Те активират по някакъв начин системите за възнаграждение, за усещане, за желание, за потнеж и за търсене или така наречената допаминова система за нас. Това прави света около нас и начинът, по който ние го възприемаме, изключително динамичен, съответно ние сме в едно постоянно търсене на стимули и на неща, които да ни провокират по някакъв начин. Най-широката дефиниция за зависимост, това е продължителна компулсивна консумация на вещество или на поведение, което знаем осъзнато, че ни вреди, но не може да намерим инструменти и вътрешна мотивация да спрем. Един от най-рисковите фактори за това да станем зависими е достъпността на съответното вещество или поведение. Съответно, сами се досещате, че екраните днес са на една ръка разстояние от нас. Те за поколението след 2011 бих казала, че са продължение на ръцете. Те са тяхно право и по някакъв много непознат за нас начин те преживяват наистина
като абсолютно тяхно, като въздуха, като водата, като най-базовата им потребност. И всъщност това е най-трудното предизвикателство, с което трябва да се справим, защото света технологично върви напред, а ние трябва по някакъв начин да намерим средствата, с които да опазим децата си. Екранната зависимост при децата е фактор, който коментира тяхното развитие. Тя е един мощен, завладяващ и безконкурентен заместител. Всъщност, растежа и развитието предполагат увеличаване на уменията и способностите на децата чрез познаване на вътрешния и външния свят. Но когато се появи един такъв заместител, нуждата реално бива удовлетворена изцяло от екранното преживяване. Децата спират да имат потребност да търсят майчината прегръдка, майчиния глас. Знаете или ако не знаете, аз срещам наистина на ежедневен глас с случаи, които децата отказват да се хранят, отказват да се къпят, спадат в едни състояния, за да ще стане въпрос малко по-късно. На ниво истина, базови нужди, всичко е контролирано. Всъщност, днес вече живеем в общество, в което степента на преживяването се измерва в харесвания, нотификации, гледания на видеята, едни ежесекундни мигновени възнаграждения. Това е начинът, по който нашата нервна система ги преработва. На ежедневен, на ежесекунден план ние взимаме през устройствата си едни малки наградки, които обаче директно активират въпросната допаминова система. Това допамин всъщност е нейротрансмитер, който отговаря за търсенето, не за удовлетворението на това, какво сме постигнали. И това ми се иска да направи тази разлика. Той отговаря за желанието, за мотивацията да достигнем до желаното нещо. В този смисъл това е скоба, защото не знам дали ще успея да споделя всичко, което съм приготвила. И отвъд това, но има няколко основни правила. Когато наказваме или поощряваме децата с екрановото устройство, ние активираме именно тази система. Активираме желанието да бъде достигнато до те да имат достъп до това така най-високо целеустойностено в тяхната вътрешна целостна система преживяване. Защото в един момент говорим за това. И отваряме втората скоба, за да отворя предварително на тези въпроси. Всъщност, екранното време, което е проблем, е това, в което ние изпитваме удоволствие. В времето, в което ние някакъв начин се изключваме за външния свят, ще разберете защо се случва това и оставаме в един вътрешен съхранен свят, в който преживяваме само удоволствие. Не говорим за времето, в което правим проекти, четем, мислим, защото там функционирането на мозъка е съвсем различно и аз ще го обясня малко по-късно. Всъщност, при децата и подрастващите тази активация на биоидните системи, на допаминовата система, променя начинът, по който мозъкът да се учи да се ангажира, да избира, да устойностява, да чака. Те вече нямат търпение да чакат. Искат всичко да се случва тук сега, на момента, на вида. Няма как да учат 5 години, за да станат доктори. Аз много се радвам, че вашите деца са днес тук на Олимпиада, което показва, че в тях има една друга тенденция и желание да се справят с изпитите на живота. Но вярвайте ми, удържането на тези процеси е много трудно. Няма да мога да ви дам рецепти, защото такива няма.
се надявам да се тръгнете с повече увереност, която да ви служи в моментите, в които трябва да я вземете устройството и в моментите, в които да преценявате дали тези устройства ще са полезни или ще са вредни. Всъщност, в тази система и въобще в днешния свят на допълнителна икономика граните са продавачи на внимание. Вече валутата е вниманието, което всяка една от платформените компании се опитва да вземе всеки един от нас. За тях седят едни огромни екосистемни бизнес модели, вярвате, че искат да грамоти и да направи вашето дете по-умно. Той иска просто да се задържи в неговия екосистемен модел, да черпи информация за неговия профил, за психологическите функционирания и да може да го моделира по начина, в който да му дава повече и повече от нещата, които компанията има за визия, за развитието на света. Стоката, която ми продава, всъщност е тази момент на възбуда. Но тя е стока за еднократно употреба. И всъщност ние се явяваме вече не създатели, просто да ни потребители. Не сме участници, не сме зрители на наблюдатели, не сме личност. Не успяваме да създадем личност. Създаваме един профил. За тези профили децата, казвам, но ще отворим третата с това. Всъщност екранните деца не са просто децата, които днес са тук. Това са всички онези незрели личности. Тези, които не са успяли да пораснат поради някаква причина. С колежката Ренека знаем, че причината за това са травматични събития от детството и от порастването. Но по някакъв начин Грама също се явява правилно. И той не ни дава и не ни позволява да минем по естествения път на развитие. И оставаме заготвени някъде там. Личността има нужда да бъде изграждана постепенно с натрупване на живи, реални и преживявания и емоции, и падане и ставане. Само единствено, когато едно дете е паднало 10 000 пъти, то ще се изправи. И този неврологичен път и психичен път ще бъде извървян. Няма как да станем хора и да оценяваме човешкото, да срещу нас седят екрани. Това е невъзможно. Децата ни биват възпитавани от обекти, не от хора. Имаме едни огледални неврони, които всъщност са ни дадени да можем да общуваме още преди да имаме езикова система. Тези огледални неврони са в капан на екрана, защото той не е живо същество. Той не може да отрази нито една мимика, нито един жест. Да, изкуственият интелект ще става все по-чувствен, но той никога няма да стане жив. Никога няма да може да даде тези нюанси, които човек не може да даде. Аз не съм се наспала, съм в едно състояние, на лекция съм и преживявам нещата по един определен начин. В момента, в който пия вода и изляза от стаята и се види с любим човек, който преживяване става различно по абсолютно същия въпрос. Това изкуственият интелект не може да бъде. И тези нюанси, чувате ли го така? Да. Тези нюанси всъщност са въпрос на много оттъбъквания на тези невронни връзки и пътеки. Не става отведнъж. Не ставаме зависими отведнъж също. И не е проблем детето да пребивава няколко минути на екрана. Проблема е, че никога не оставаме с тези няколко минути. Всъщност, тази вътрешна устойчивост и способност за саморегулация, условно изключително на умението се,
на много базово ниво развитието на качество, като мотивация, като свързаност. Просто, знаете ли, много е трудно дори да го обясня, защото нашето поколение е израснало в съвсем други условия. Ние все пак познаваме живия живот. Ние знаем какво е кон и какво е коза и да правим разлика. Има деца, които вече не могат да я направят. И да кажем, ако чисто визуално имат проблем с преработката или на някое приложение те изглеждат еднакво, може ли да си представите, че те не могат в реалността да си представят и да направят разграничение между кон и коза? Защото и в такъв случай. И разбирате ли, това е една много базисна, много дълбока подмяна на разбирането за света, в който живеем. Всъщност, личността по някакъв начин се затваря и се отдължва и светва място на една версия, която някой алгоритъм е фотографирал от нас. Всъщност, не говорим за увлечение, говорим за поредната играчка, която ще мине и ще замине. Защото когато говорим за детско развитие, ще стане след малко дума, той има ясна последователност. Ние сме устроени, слава Богу, природата ни е дала механизъм, с който да пораснем от най-малко до съзряването на всички системи в нас, а това е 27-та ни година. До тогава, мили хора, бъдете родители, седете за децата си. Надявам се да бъде до 27-та, аз обичам да се шегувам. А все повече започва да се разширява тази граница. Има програми за младежи на 35. В тази ред на мисли, вероятно, аз вече влизам в тази възрастова група. Да, за съжаление, всъщност, озряването на префронта, на тази система, която е еволюционно най-нова, но всъщност е и тази, която ни отличава от животните, прави ни хора с способността да мислим, да имаме морални ценности, да взимаме решения, да присъстваме и да може да оценяваме кое е добро и кое е лошо. Озрява именно тогава. Да можем да се отдръпнем от ситуацията и да развием тези висши екзекутивни функции, тези мета способности. Би следвало, ако всичко се е случило добре в живота ни, да озрее някакъв по 27 година. Всъщност, връщам се на това, че телефона или екрана е поредната играчка, която детето ще хвърли и ще замени с друга. Макар че и сега казвайки това, не съм убедена, защото идват нови технологии. Да, най-вероятно ще замени играчката с друга, но тя няма да е с по-висък, с по-добро, с по-добри резултати. Най-вероятно ще е свързана с виртуална реалност, а там функционирането и възприятията минават на едно още по-извънземно ниво. И понеже не съм подготвила информация за това, само ще ви кажа, че пребиваването в виртуална реалност, защото става изключително модерна и популярна, децата правят рождени вече в виртуална реалност. Някакви неща искам да кажа. Първо, ако нервната система по някакъв начин не е здрава, стабилна и устойчива и детето бъде вложено в такава силна стимулация, надявам се, нямате личен случай, но пример с детето в дискотеката на Слънчев бряг е подобен. Системата не може да преживее тази стимулация. Виртуалната реалност създава усещането и разбирането на всичко в нас след седмата минута, че преживяването, което сме имали там, е реално. Мозъка не може да направи разликата между виртуално и реално. И пребиваването на децата ни системно, особено в едни такива среди, носи изключително много рискове.
Да, говорим за играчна, говорим за една наистина не биохимична приемка. Първия елемент, който се отговаря за това да се развие тази зависимост, именно успиването на префронталните области на мозъка. Ние, когато сме будни, живи, активни, мислим, взимаме решения, вълнуваме се, функционираме в едни така режими на бета-функциониране се наричат. Там можем да взаимодействаме с средата и съответно да даваме най-доброто от себе си, особено по отношение на когнитивни способности, мислене, учене и т.н. За съжаление, това, което изследваме и наблюдаваме с колегите, и не само, вече излизат все повече научни данни. Всъщност, всички тези мултиплатформени гиганти, за тях работят най-добрите екипи на невролози, психолози. Те изследват потребителското поведение и наистина всъщност програмират платформите си и системите си именно на принципа, на който сме устроени ние, като цели биологични единици. Всъщност това, което се случва по време на екранна дейност, и отново казвам, у нас и удоволствие на екранна дейност е успиване на префронталните части. Те минават в един хипнотичен режим. Ние го наричаме сънищен. Мозъка работи на бавни обороти, прилича с отворени очи, прилича на състоянията, които са по време на медитация и сън. Но това е абсолютно неестествено за нашия организъм. Съответно, тялото и мозъка възприемат средата. Те са изключително възприемчиви за всичко, което идва от средата, за всички стимули, за всичката информация. Всъщност префронта, той е пазителя на съзнанието, е пазителя. Той е, един колега го нарича антивирусната ни програма. Той ни пази всъщност от това, защото преработва тази цялата информация и може да вземе решение наистина на база устойностяването на света за личността. Взимам решение, аз искам ли днес да съм на тази презентация или ме е страх да чуя какво ще кажат, защото може би аз не успявам да се справя с този проблем в къщата. Режима на мозъка минава в една такава хипнотична, всичко влиза, но няма цепка, няма какво да оцени дали това е вярно или не е вярно. Някакъв начин. Същевременно имаме един седативен ефект, един успокоителен, много мощен успокоителен ефект, особено в детството незряло различност на функционирането. Всъщност няма реално разтоварване на системите, но има едно изключване от реалността. Възстановяването, със съжаление, е нулево и напротив, всъщност вегетативната нервна система, която ви казах, че аз ежедневно наблюдавам, е в изключително високо нива на нервно напрежение. Защото ние така сме устроени. Идва някакъв стимул в външната среда и ние трябва да реагираме. Защото знаете исторически как човека е стигнал до тук, всъщност той трябва да има реакция на средата, за да може на вътрешен план да преработи тази реакция и да види всъщност аз се дръпвам от печката, защото предния път се изгори. На този принцип ние стойностяваме абсолютно всяко едно ежедневно наше действие. Когато сме будни, когато сме приспани, това казвам, това функциониране се случва по този начин, но за тялото то е налично. Той има нужда да реагира, има нужда да удари, да се скрие, особено при гейминга или когато някой ни хареса публикацията. Това са едни вътрешни процеси, които тялото е онази
структура в нас, която има основната функция да преработва. И всъщност там някъде ключето, че ние трябва да ги ползваме тези дела по-съзнато, ние трябва да сме свързани с тези дела и да разбираме какво се случва, защото пак казвам, ние сме на съвършена система, която е така устроена, че тя дава обратна връзка. Когато аз се претоварвам, ме заболява главата, когато се притеснявам и пресъхва устата. Това всичко са сигнали, ако аз съм един разумен човек, сега ми след да пия вода, за да мога да продължа презентацията си. Ако имам връзка със себе си, ако не, тя може да продължи да ми пресъхва, аз ще почна да тренира и мога да колабира в цел. Така сме устроени. Въпросът имаме ли осъзнатост, че когато детето го боли глава, всъщност нервната му система е претоварена, че когато тресне вратата и изчупи нещо в къщи, тялото има нужда да разтоваря. То не е инаклив. То е свръхпретоварен. Няма капацитет и нервната система да се справи. И всъщност не говоря просто за деца. Говоря за всички нас, отново казвам. Разликата между нас като възрастни и децата е, че те все още порастват. Цялата им система още не е озряла. И ако тя озрее по един нездрав начин, аз го наричам франкенщайнщина. Защо? Всъщност после не знаем къде може да има дефицити. Наистина няма модифициране. Вегетативната нервна система и тялото са абсолютно изтощени. Имаме една хиперактивация на системата за възнаграждение, за която вече става дума, а именно допамина. Имаме нужда постоянно да получаваме награда, търсим. Не търсим удовлетворение. Удовлетворението изисква друг процес. Да, трябва да правим много стъпки, за да дойде удоволствието, че аз съм се гласила, примерно за тези презентации. Няколко месеца, правили сме няколко срещи. Сега ще видим накрая, дали ще съм удовлетворена да база вашето преживяване, нашето свързване. Това носи удовлетворение. А не 5 секунди, с които сме се снимали с цвети, ще пуснем в Facebook. Това носи онзи допамин да се казвам на модерен език, да се хайпва и още, и още. Но когато се тренира това на ежедневен план, всъщност аз имам нужда наистина от още, и още, и още, и още, и още, и още. Става непоносимо. И това е причината да виждаме в днешния свят ръст на всякакви състояния. Буквално всякакви състояния, но паникатаките вече са характерни за 6 годишни. Това е абсурдно. Нервната система на децата е толкова гъвкава, толкова адаптивна. Вие знаете, те падат, плачат, след 2 минути се смеят и вие си викате, то се лигави. Не бе хора, не се лигави, това е адаптивна нервна система. Дай Боже всеки да може да се включва по този начин. Ако вие сте в такъв режим, значи сте млади. Ако седите в едно и също състояние с дни, месеци и години, това е функциониране на 80 годишен човек. И то се отразява на всичко, на сърдечния ни ритъм, на кожната ни дейност, на мозъчната ни дейност. Това ни прави стари, защото нямаме тази адаптивност към промяна. А всъщност екраните изземват точно тази способност, защото замръзва детето и замръзва на много планове. Разбирате ли, аз дори самата аз не съм сигурна, че мога да си представя, защото това е синергетичен ефект, му казват. 1+1 не прави 2. Тук прави 200. И нямаме, Бога ми нямаме никаква идея какви ще са последици. И това, че към момента, или това, че Ели каза, всички деца са там. На моята приятелка детето от сутрин до вечер няма нищо му няма. Това, че му няма нищо сега, хора въобще не означава, че му няма нищо. Сцепванията се случват във всеки един момент, защото нервната система няма капацитет. Тя би следвала след
един стимул да се възстанови. Когато този стимул, разбирайте, постоянна екранна стимулация, изтощава на ежедневен план цялата система и я захранва с едни съвсем други биохимични коктейли, в един момент се случва нещо малко и срива е пълно. Всъщност ще си позволя да ви разкажа една история, защото по-мисъл дава да съм автентична и естествена, отколкото да вървя по презентацията си. Аз работя и в училище, в екипа за личностно развитие и подкрепа. Ако има родители на четвъртокласници, знаете ми на НВО-тата. Подобно на днешния ден. Изключително важни изпити. В интерес на истината те имат нулева стойност, нали знаете всички, но това е само на теория, че имат нулева стойност. Всички погледи са върху това дете от ден първи на четвърти. И класната, и директорката, директорски тестове, учители, аз не ви покажа. Моля ти се сега и да се наспиш, и да се нахраниш, и няма да играеш, ще се пребереш в 8 часа, за да се наспиш. Знаете ли какво стана? В един и същи клас изгърмяха 2 деца по брутален начин. Минаха НВО-тата и вчера, и деня преди вчера, имахме инциденти с задушавания. Децата единия случай те бяха много сходни, все още нямам обяснение защо. В единия случай едното дете скочи върху другото, което се намираше в дюшеци. Това от дюшеците беше в тотален шок. Това, което скачаше, също беше в тотален шок. В другия случай 2 момчета се сбиха. Но разбирате ли, това е историята само отстрани. За това всичкото седи това изтощение на нервната система. Те нямат капацитети. Нямат капацитети. Минал е изпита и вече тията на Пандора е отворена. И всъщност това се случва на житейски план. Разболяваме се, когато почнем да разтоварваме. Не когато сме в напрежение. Когато сме в напрежението, всичко в нас се мобилизира. И ние минава. Трябва да мине бурята и аз трябва да оцелея. Но когато мине бурята, затова правим апел към вас. Не ги оставите да спуснат рязко напрежение. Дръжте ги още няколко дни в напрежение. Нали, това е инструмент, който не знам как всеки може сам да намери за себе си, но вероятността, най-добрия развой е просто да се разболее, да мине някаква настинка. Може да се случи нещо друго. Просто защото така сме настроени. Минавам по презентацията. Знам как да се спемете и още. Така. Още една мрежа се нарушава, а това е така наречената Silence Network или мрежа за устойчивостяване. Унази област в мозъка, която отговаря за това да имаме тази финна настройка, да усещаме дълбочината на преживяванията. И всъщност, когато тя по някакъв начин е компонентирана, започва да става важно само това, което е бързо, интенсивно. Има системата почва да търси моментно насищане. Не може да влезне в дълбочината на отношението и на преживявания. Предполагам, знаете, той върви успоредно с всички други невротрансмитери, които не държат в това състояние. Адреналин, седативен ефект. Всъщност, усещането за нашата биологична единица е абсолютно ново. Ние не можем да еволюираме толкова бързо, не можем да се приспособим толкова бързо, че да намерим новата балансна точка, която да отговаря на новата ни реалност.
Всъщност, това е механизма на тази записаност. На ниво биохимичен и медитативен благ какво се случва. И в един момент с натръпването тази жива, реална връзка започва да става незначима. Започваме да бягаме от реалността. Реалността става трудно поносима за нас. Тя един път е бавна, един път е скучна, един път аз получавам всичко на готово. Няма нужда нито да се старая, нито да... нищо няма нужда. Аз имам венозно захранване на всички системи в мен. И понеже ние сме свързани в цялото си функциониране, притъпява се глада, притъпява се жаждата в така най-екстремните си фази на зависимостта, се вижда и дълго се. Емоционалната регулация е абсолютно регулирана. Нямаме нужда от никакви лични стижения. Просто се захранваме от нуждата да сме постоянно в готовност и да взимаме тези ежедневни дози на удоволствие. Както казахме, екранната зависимост изпревява този естествен баланс между харесвам, искам и струва се. Където не може да оцени реалните преживявания, почва да добри мотивация, става по-неспокойно. Иска постоянно ние да му осигуряваме някакви забавления, съответно това изтощава страшно при нас. Ние въобще имаме ресурси, защото много от нас предварително сме в това изтощено състояние. Всичко ни е птично, наистина скучно. Отново се връщам на това, че когато нервната система тя първоначално се движи по тази скала на растящо нервно психично напрежение, понеже така сме устроени, че търсим балансната точка и търсим тялото и всичко в нас търси начин да ни върне в равновесното си положение. В един момент, когато види, че не може да свали това напрежение, по стълбичката нагоре сме в паник атаките, в бърнаутите и в тези състояния, когато расте много нагоре. Когато твърде дълго останем в това състояние, тялото изключва режима и влизаме в такава реч депресивно състояние. Това е апатия. Просто нищо не може да даде тази доза, която да ме активира. Депресията е това състояние, в което тялото се тренира и казва, аз трябва да се съхраня тук и сега. Независимо какво се случва, независимо каква е цената. Цената може да е високо кръвно, може да е инсулинова резистентност. Абсолютно от целият спектър на състояния, от най-ниските нива, хормоналните до най-високи. Тялото търси начин на база моментния си ресурс да оцелее. Остане време ще ги съответно, имаме разсеяност, труднено учене,
проблеми с организацията. Няма как да има учителя. Сега ще мина и на това, защото всъщност едно от първите неща, които са компрометирани от вас, няма да се преживявате, защото живеем именно в тази екранна плоскост. Съня е изключително важен момент, предполагам всички сте наясно за това да сме живи и жизнени автоматични единици. Той отговаря обаче и за умрежаването, за устойностяването. Преживяванията, които имаме днес, в дълбокия сън се умрежават и утре сме пораснали с единение. Ако ние днес сме били в това хипнотично състояние, вечерта като с отворени очи, вечерта като си легнем се случват някакви неща. Първо, затварянето на очите предизвиква една много висока активност. Това също е нещо, което изследваме с колегите. Много колеги нефролози, когато видят това на ЕГ-тата, могат да изпишат антиголоза. Толкова сериозно променение функционирането на мозъчната дейност. И има състояния, при които децата през деня до такава степен изключва, че ние го наричаме бели тренинг. То е тук, но няма, защо го няма. И ако се случи на ваш дете или на вашия близко, именно да че нещо трябва да се случва и това ми е просто подвеяност. Възможно. И пак отваряме много спорни. Не казвам, че екраните са виновни за всички бедствия и несполуки на света. Казвам, че те са най-достъпният на ежедневен план инструмент. И трябва да знаем какъв е риск. За което всъщност се отнася отношение на всеки един стрес. Но екраните водят до стрес. До свръх високи нива на стрес. Няма учене, когато тялото е в стрес. Тоест, той се опитва или да се избяга, или да се бие. Това са двете системи, които са. То не може да мисли как да запомни нещо. В най-добрия случай ще запомни нещо за кратко. Временната памет се подобрява, това се следва. Нас тя се предпълня да е повече. Да изрецитира едно стихотворение. Не върши работа никакъв начин. Абсолютно всички показатели и измервателни тестове отлагат времето за случване на някакви жизненно важни процеси и настъпването на озряване в системата на децата. Нямайки дълбосън, абсолютно всичко, което е свързано с дълбокия сън и комуникацията. Разбирайте, имунна система, функциониране, метаболитни проблеми, са свързани с това и с всичко останало. Тук са нейропластичност. Да, има нейропластичност, много се говори за тази нейропластичност, но Бога не вярвате. Аз работя с много деца с специални потребности. Ще чупи ли се веднъж? Правдеподобно. Никога няма да бъде място. Запознавам се с всички най-нови технически неща. С инструментите на господин Мъсън също. Никога няма да върнем човешкото. Каквото и да направим, защото някъде там на базата ни продължи да лежи. В мен това е стратегия емоционалната преработка. Всъщност тази емоционална срегулация, която наблюдавам на децата си, всъщност, което може да го даде на компрометиране, защото, пак казвам, когато през деня сме пребивавали в това състояние хипнотично и сънично, то става модел на функциониране. И това може би е важно за вас да знаете, когато зависимостта се оформи и въобще когато изградим един модел, след това ни трябва просто прилежна. Трябва ни 2 секунди. На въпросите ако имаме заформено функциониране на зависимост, въпросът е 1 секунда може да върне това функциониране, както и всяка много зависимост. Ако сме направили някакъв детокс,
Една цигара не връща. Една доза не връща. И по същия начин. Детето, нали, от правилата. 2 часа преди сън и 2 часа след сън. Никакво. Нула. Защото то не може да влезне в този воден режим. Излишно е, може би, вече да казвам, но ще го кажа и всички физиологични потребности. Дали съм го казвам, но ходенето до туалетна и храненето са също тези изключително важни принципи. Защото за да стигнем до ученето, до мисленето, до анализа и синтеза, които ни различават и правят хора, трябва да се построи тази цялата пирамида от долу до горе. Започвайки от примитивните рефлексии, от лазенето, от извървяването на целия път по изправянето, през поговарянето, по мисленето, но да стана критичен и аналитичен и оценяващ този живот в някакъв начин. Не се ли случи, което и да е от тези квадратчета, имаме моя любим Франкенщайн, който не знаем. Да, то, знаете ли, понеже в нас всичко е, пак казвам, така устроено, че да търси баланс на точки, компенсации има много. И това, че детето е изключително добро в дадена област, вярвайте ми, не е нещо, което на всяка цена е плюс. Вижте дали има нещо, в което изобщо не се справя. И насочете усилията си там. Вървим тази пирамида, но напредваме много с времето. Нормалното развитие води през активна дейност, както стимулация през силики. И сега следващата част от моята презентация. Екрановата зависимост ми хора не е с екрана. Това може би идва с липсата на баланс. Когато ние не можем да присъстваме, защото сме уморили, защото нещо ни се е случило, защото също самите ние сме пребивали да не малко да граница. И не говоря за работните процеси отново. Всъщност, те естествено се обръщат към заместител. И най-лесно достъпно, както вече става ясно, е екранът. Колкото по-рано е предложен екрана, толкова наистина по-дълбоко се вкоренява в децата. Това определено не е навик. Логично, формата на механизъм, оттега. Свързваме с неживото обаче. И на възнаграждение ресурс. Детето не се нуждае в повече съдържание и образователно. То търси съдържателност в нашите отношения, в нашата обратност. Ние трябва да сме присъстващи за това. Общуването на живо и въобще живия човек е този, който изгражда човек. Човекът прави човек. И решението не е в забраната. В никакъв начин. Решението само е единствено да намерим сили, ресурси и капацитети да се върнем право. И да възстановим тази реална и истинска връзка. Стъпка по стъпка, крачка по крачка. Защото технологиите, аз определено не ги смятам за враг, така е доста технологично ориентирана свършка. Въпросът е да не го правим, да не ги правим господари на искам да предложа да направим нещо.
Някакъв сборник на случаи. Мария е родителите й дават телефона, ще отбере, за да я успокоят да работят. Тя стои с чисто бе, гледа до тя, не говори, не сочи с пръст, не търси контакт, не играе. Ходи несигурно и стъпва честно. На пръв поглед е много спокойно, типа дете, много от нас това наистина е интересно. Но в действителност тя е сигурно седно дълго. Естествено, забавяме си подобно на своите слава, свързано с интелигентни социални удовлетворения. Разбира се, доста разликава, когато е родене. След 5 години Мария вече е на училище. Тя не разбира инструкция. Не може да изрази инструкция. Не може да играе. Не разбира. Тя просто не може да се свържи с това. Диагнозите стават изобилни много генетични. Много родители са много, съжаление, са доведени да бъдат диагностицирани, но хората, че имате диагноза, не значи, че имате решение. Езиково разстройство и справи с сенсорно разтоварване, те се редят все още някакъв тях събрали по класификация. Родителите водят терапевтно, тя се изключва, когато е изпълнена. Само той е нейната връзка с света. И виртуалната реалност наистина не е съвместна. Игра, си учене, се падна, без въоръжение. Вече в този клас. След училище играе, разбира се, на таблета. Това е основният начин да се посмеем. При него екрана е гласъл едва 7. Не може да седи спокойно обаче в час. Не си довършва задачите. Силно емоционален, лесно да глупва, трудно се успокоява. Има проблеми с спиването, дали се нощен и рядко спи с мамо. Здраво. Има нарушена концентрация. Хиперактивно. Така казваме в специалисти. Няма понимание. Емоционално предбой се страда. Има дефицит, всякакви и други сценарии, не може да играе, жива игра с други. Случай да ще се случи. На 12, какво мисля да ще се случи с други? Той ще има много добър. Ще е пръв във всичките секции. 6 часа дори. Пък конфликт в училището, да го пише, не обича да го пише, защото той е пръв в игрите. Реалността да критикува, той значи, щом някъде е номер 1 и това е, разбирате ли, всичко друго се явява под прагов стимул. Така влизам, просто така се устойностява някакъв момент. Имам едно дете за един случай, още по-реален, аз го разказвам често в детската градина, детенце пляска шамар на друго детенце, без нищо. Питат го учителите, защо? 5 точки. Той е в играта, той е там и го преживява, разбирате ли? Тук не говорим за мързъл красотия и за каквото идва. Съвсем реално, вътрешно установяване. И това как ще го променим? Как ще го върнем към човешкото бегане, не знам. Да не говорим за случаите, спомнете съм някакво да се казва. Родителите естествено са уважаеми, виждаме го вече в своя канал на интереса към книги, спорта, каквото вече няма. Бегане, няма интернет, тук и как се обудря майка си доста често вече. Бащата е абсолютно препарирана в това. Рекламата реално се става и мисля с тази пандемия, която каза, трябва ми след да бъде да случим, първо за прошите. Все самоцелително, но резултатът на даването беше дело. Те си прекарва по 6-7 часа, и нея в 5 клас се случва големия съд. Тези дали бяха на видеото, следва 5 клас да е по-страшен.
Основно в TikTok и чатове започва да лъже родителите за времето, как така да става емоционално нестабилна. Или е тиха и затворена, или твърде агресивна или разнителна. Не участва в семейните разговори, въобще това не е много какво се случва. Вижте, тялото и е напрегнато, с чести оплакване в главоболие, флорима, болни флорима, училище резултатите и падат, естествено, защото тя просто няма интерес към ученото. Дефицитите са емоционална незрялост, социална изолация, намалена устойчивост на фрустрация, тревожност и депресивни симптоми. Развива се тази зависима динамика. След 5 години те си живеят в Инстаграм, в TikTok, в свои чатове. Има 5000 последователи, но никакви реални или стабилни. Живота е програмиран. От тези алгоритми, за да си говори това. Тя знае как да изглежда, но не знае как да бъде. Това съм явно да сте. Разпити се пятки, повърхнеш ли избягат от конфликти, от лазера,